В началото на всичко е инженерното решение и проектирането. Това е мястото, където започва всичко. В отдел управление на запаса съхраняваме всяка една стомана, всеки един болт и всеки един детайл, необходим за производството на една машина. Всяка част има своята роля и точното време, в което трябва да бъде произведена. Ние създаваме производствено разписание, така че процесът да върви гладко. В отдел машини с цифрово и програмно управление материала се превръща в точен детайл. Работим с висока прецизност, защото всеки милиметър има значение. В управление на качеството гарантираме, че всеки детайл отговаря на стандартите на IGER. Проверяваме размери, форма, повърхности и функционалност. Само детайли, преминали всички проверки успешно, продължават напред. След като детайлите за всеки отделен възел бъдат комплектовани, идва следващата фаза – монтажа. Сглобяваме машините с прецизност и внимание към всеки един компонент. Тук отделните детайли оживяват и става цяла система. Накрая инсталираме машината при клиента и се уверяваме, че всичко работи с скоростта и качеството, които са необходими. Така приключва пътят на машината, но започва пътят на клиента към по-висока ефективност.